Здравей, приятел. Как се казваш? Иван. И аз се казвам Иван. Приятно ми е. На колко годинки си, Ванка? 9. Ти си голям. Мъж, здрав. Изправи се така. Покажи колко какъв мъж си. Така. Да те питам, знаеш ли какво е Капела Плей? Да. Какво е Капела Плей? Място, на което се забавляваш. Страхотно. А да те попитам, какво ще пожелаеш на Капела за рождения ден? Ами, да е все така готино и да има толкова много рождени дни, колкото винаги има. И всеки ден да може да се прави нещо. Благодаря ти, Ванка. Да те попитам един малко по-странен въпрос. Нали знаеш, че Земята се върти? Да. А защо когато Земята се върти, ние не падаме от нея? Защото има гравитация. Правилен отговор, страхотен си, браво, браво. А да те попитам, защо небето е синьо? Не знам. И аз не знам, между другото, питаха ме няколко пъти и не успя да отговоря. Един последен въпрос. Какво за тебе е тъгата? Тъгата е лошо нещо. И аз така мисля. Да, Петванка, страхотен си. Така.